Първият ден на септември започна с нова вълна от ремонти по ключови участъци в столицата. Затваря се участъкът на източната тангента от кръстовището с улица Мими Балканска до кръговото при булевард Христофор Колумб. Заради ремонтът на булевард Арсеналски пък се забранява влизането, престоят и паркирането на автомобили между булевардите Черни връх и Петко Каравелов. През първата половина на другата седмица промяна в движението ще има и в южната половина от пътното платно на булевард Арсеналски. Паркирането край националния стадион Васил Левски от днес струва 1 лев на час. Ако решите да оставите автомобила си повече от 4 часа обаче, ще трябва да платите двойно повече. За сега платената зона обхваща пространството между стадиона и столичните булеварди Евлогий Христо Георгиеви и Драган Цанков. А частта между стадиона и езерото Ариана в Борисовата градина също ще се превърне в платена зона, но по-късно. Търговците на велосипеди и ски, които от години продават там, трябва да плащат наем на общината. Пространството ще се стопанисва от пазари Запад. От четвъртък до неделя следващата седмица се затваря движението по южната половина от пътното платно на булевард Арсеналски, в участъка от улица Богатица до булевард Черни връх, включително и през кръстовищата при улиците Милевска планина, Борис Пожаров, Църнок, Никола Козлев и улица Зорница. В посочените улици се закриват местата за почасово платено паркиране. Измества се и спирката на автобус 102 от плувния комплекс Спартак на булевард Арсеналски в активната лента на булевард Черни връх. Всички ограничения за движението по посочените участъци важат до 10 септември.